В ерата на интернет и изобилието от информация настъпи хаос за младите хора на Земята. Изборът на образование и работа ставаше все по-труден и объркващ, почти колкото самата галактика. Запознайте се с Георги. Той иска да се развива професионално в някоя област, но не знае в коя. А идеите са толкова много, че да те заболи главата. Опа, сори Георги, това за главата не исках да е толкова буквално. Оставяме Георги да се оправя сам, както винаги и Георги, ела за малко. Защо не пробваш тук? И докато на други тротуари някой влиза в матрицата, Георги влиза в живота с гръм и трясък. Шегуваш се, нали? Това за матрицата беше само метафора. Така е по-добре. Искаш и ти? Евродеск ще ти даде информация как да се включиш в различни обучения, обмени, доброволческа служба. А образованието? Евродеск ще ти даде отговор и съвети за пътуване, настаняване и всичко свързано с твоето образование. От Евродеск ще получиш информация за интересни младежки проекти и финансиращи програми и чрез тях да развиеш своите умения и качества, също като Георги. Георги нямаше да се справи, ако не беше получил информация от Евродеск за различни партньори, други млади хора, неправителствени организации, компании и институции. Евродеск помага на всички да намерят нужната им информация, без значение от етническия произход или социалния статус. Задай своя въпрос към Евродеск през Европейския младежки портал. И не забравяй! Как можа да изхвърлиш хартийката на тротуара? Евродеск ти помага да вземеш своите решения. Какъвто и да е въпросът, започни от нас.